Днес искам малко да си поговорим за котки. Ама не котки и домашния любимец, а котки за ходене по планините. Реших да направя това видео, тъй като има различни видове и повечето хора може би не знаят кое за какво точно се използва. И освен това ми направи впечатление този уикенд, като бях на планина, че пътеките бяха бетон-ледена парзалка в средната част на Витоша и повечето туристи не бяха много подготвени, така ходеха едва по заледените участъци, честно казано рискуваха да се подхлъзнат и да си щупат нещо или по-лошо. Така че да започваме, надявам се това видео да бъде полезно. Първият тип са градски котки за ходене или бягане по равни терени. Тези могат да се използват, когато примерно тротуарите в София са напълно заледени или решите да бягате в парка. Доста са леки и удобни, но вече като тръгнете по наклон не са чак толкова подходящи според мен. Вече като ходите по пътека с наклон, било то в средните или високите части на планината, може да използвате ето тези котки. Те са много леки и удобни, може да си ги носите в раницата почти по всяко време, когато ходите между декември и май месец. Имайте предвид, че дори пролета може да тръгнете в сухи условия, обаче да попаднете примерно на някаква замръзнала преспа сняг, някъде по пътеката с голям наклон и тогава ако си носите едни такива котки, избягвате доста големи рискове. Честно казвам, с такива котки може да катерите и примерно по-високи върхове, но доста зависи от снежните условия. Ако решите примерно да катерите зимно Мусала, Мальовица или примерно Полежан, по-добре да си вземете алпийски котки. Те са най-надежни в високата планина в истински зимни условия, като те също се делят на няколко вида. Тези конкретно са универсални, стават за всякакви туристически обувки, стига да имат сравнително твърда подметка. Другите два вида са полуавтоматични и автоматични, вече за тях си трябва така по-специална обувка. Освен това, някои по-стари туристи може да ги видите и с ретро котки, които според мен са окей, но най-добре наистина, ако ходите по сериозен терен, да използвате алпийски котки. Още нещо, което искам да ви покажа с снегоходките. Те също имат котки. Те имат 3 зъба отпред и 6 зъба в основата. Снегоходките най-често се използват при терен, при който няма чак такъв голям наклон. Има дълбок сняг. В момента, в който излезнете на заледен стръмен склон, трябва да смените от снегоходки на котки. Надявам се това видео така гордо да ви е насочило кое би ви свършило работа на вас. Най-важното в зимната планина е да се забавляваме, да се наслаждаваме на гледките и да сме в безопасност. Може да използвате и Hiker.bg, за да се навигирате по различните пътеки дори зимата, като има и нова функционалност, при която може да виждате склоновете, които имат определена лавиноопасност. Но въпреки всичко, ако решите да правите сериозни зимни преходи, е най-добре или в група с водач, или да изкарате курс по зимно планинарство. Така че до скоро и ще се видим сред природата.